здравейте всички от YouTube, аз съм Представ Бургер в обменено и това е втори епизод на Бургер Шоп 2, нека да играем. Ще избера това, Waffles, да е такова. И бе, само нещо. Так, то се изпеква, так. Аз няма да качам. Ало? Аз не изклипвам, няма да ги качвам, аз ги крия, брат. Добре. Ще снимаш нови. И Емо снима така, че... Ма са не снимам. Не, аз не тъч. Майнкрафт мод. Майнкрафт. Четвърто ниво. Fucking. Трябва да сложите си тук. И минах нивото, Лагва ли ти, бе? Минах нивото на Бургер Шоп 2. Ама, лагва ли? Какво? Лагва ли ти? Не, изобщо никакъв лак. Добре, тук вече да съберем така. Тук вече от пето ниво стават много трудни. Добре. И по-дълго. Айде, имаме тест черна къде. Вижте, вече 3 ми дава. Аре в сервера ни, бе. Дет си админ в моя сервер. Още няма да снимам програма на него, защото не е готов. Вече помня Експерикрафт. Имах 2 меча, нали, си направих два диамантени меча. Единия го ентаснах, нечупли в 3, след това ентаснах другия ми се подма острота 3. Сега 100 острота 3, така съм глави, брат. Взема си. И сега един изкакува. Готово. Перфект. Добре, ще играя още едно ниво и свършва с епизода. Вау, кек. Лазаня. Лазаня с чакия на... Лазаня с чакия. Нека вие с... Лазаня с чакия опитвал ли си? Аз съм първи левел, а той е втори левел. Аре, после с твоя сервер на Майнкрафт. Добре. Не, знаеш кой, аз и сервера ще влезна и ще ти строя. Чакай да изиграя играта. И ти да ме направиш онер. Аз не знам как. Знам само админка са прави. Ми разузнай. Онер, че си бъдеш админ. Дето! Трети левел. Айде бе, това е за епизодът, надявам се ви хареса. Опа, yes.